Добър вечер, уважаеми зрители. Започва централната емисия новини от агросектора. Аз съм Георги Коситасев. Ето и по-важното от деня. Земеделският министър с критики към Александър Дунчев. Иван Иванов заяви от Монтана, че приоритет е връщането на младите хора в земеделието. В Брюксел започва Европейската зелена седмица. Депутатът Александър Дунчев от Продължаваме промяната пречи на стабилността на коалицията и на своята партия и е крайно време да се вземат мерки за действията му. Това заяви министърът на земеделието, доктор Иван Иванов, на брифинг в Монтана. Иванов допълни, че Българската агенция по безопасност на храните и Изпълнителна агенция по горите според коалиционното споразумение излизат от Министерство на земеделието в най-скоро време, за да преминат към Министерски съвет. За момента те са 100% под контрола на заместник министър Иван Христанов, който също е представител на партия Продължаваме промяната. Агенцията и държавните горски предприятия са извършили над 150 000 проверки, откакто поех Министерството, съставени са хиляди констативни протоколи, както и наказателни постановления. Целият екип на Министерството работи в посока да се гарантира прозрачност в управлението на горите, каза министърът. Притеснявани с какви бизнес кръгове работи Александър Дунчев и какви задачи му поставят. Може би да се доунищожи българската гора, допълни Иванов. Той беше категоричен, че подобни действия няма да успеят да разрушат създаденото доверие в Министерството, където има представители както на БСП, така и на Продължаваме промяната. Иванов допълни, че не е редно въз основа на документи с съмнителен произход да се твърди, че се извършват злоупотреби в Министерството и определи това като лъжа, която се разпространява в публичното пространство. Имаме възможност и правим проверка на място на всяка сеж в гората. Вярвам на очите си и съм категоричен, че замесване на министъра в схеми няма. Това заяви заместник министърът на земеделието Иван Христанов пред Нова телевизия. Той допълни, че с назначаването на новия ресорен заместник министър ще се повлияе пресичането на всички незаконни дейности. В министерството има две ресорни дирекции. Едната се занимава с горите като стопанство, другата с контрола в горите, поясни Христанов, като уточни, че той пряко отговаря за служителите, занимаващи се с одитирането. По думите му, така наречената дървена мафия няма протекции във ведомството. Земеделският министър Иван Иванов посети област Монтана, където обяви, че приоритет пред агроведомството е връщането на младите хора в земеделието. Там той се срещна с представители на местната власт, посети животновъдна ферма в село Расово, община Метковец и земеделска кооперация в село Комощица, община Якимово. По време на разговорите като основен проблем местните поставиха липсата на работна ръка и намаляване на младите, които искат да се развиват в земеделския сектор. Хората призоваха за диференцирано подпомагане за земеделските производители, които осигуряват работни места и трайна заетост. Аграрният министър подчерта, че цел на ръководството е да се подпомагат малките и средни производители и младите хора, за да има приемственост в сектора и той да бъде конкурентноспособен. Изтъкнати бяха проблемите с високите цени на фуражите и ниската рентабилност на изкупната цена на млякото. По време на разговорите беше поставен и въпросът за намаляване на количествата традиционни за региона култури, които се отглеждат – плодове и зеленчуци, предимно ягоди и малини. Земеделците призоваха и за подпомагане на пчеларския сектор, като средствата да се разпределят на пчелно семейство. На 2 юни от 9.30 часа Министерство на земеделието стартира поредна виртуална приемна. В това издание на инициативата ще вземат участие директорите на дирекции «Развитие на селските райони», «Обща политика в областта на рибарството» и «Анализ и стратегическо планиране». С виртуалната приемна ведомството предоставя възможност на всички заинтересовани страни да задават своите въпроси и да получават отговори от директори на дирекции в институцията. По този начин Министерството запазва изпълнението на една от водещите си цели – да води активен диалог с бизнеса и да работи при пълна прозрачност. Желание за участие може да бъде заявено на имейл адрес, който е наличен на страницата на агроведомството. Времето, разпределено за всеки участник, е 5 минути. Срокът за подаване на заявленията е до 14 часа на 1 юни. В Брюксел започва поредното издание на Европейската зелена седмица. Той е под надслов «Зелената сделка да я превърнем в реалност
и дава възможност за обсъждане на европейската политика в областта на околната среда. Участниците могат да дискутират с политици, водещи природозащитници и заинтересовани страни от Европа извън нея. Тазгодишното издание се фокусира върху зелената сделка, която има за цел да допренесе за устойчив и трансформиращ растеж, за ефективно използване на ресурсите и до 2050 година да направи Европа неутрална по отношение на климата. Начало на събитията в рамките на Европейската зелена седмица ще даде конференция, в която участниците ще могат да се включат както присъствено, така и чрез интернет връзка. Дебатът на европейско равнище е посветен на въпроса какво се случва с политиката на Европейския съюз в областта на околната среда по време на криза. На следващия ден в центъра на вниманието ще бъдат три важни аспекта на трансформацията – кръгова икономика, нулево замърсяване и биологично разнообразие. През цялата седмица ще се провеждат и партньорски прояви в цяла Европа и извън нея. Сред лекторите са комисар Виргиниус Синкевичус, отговарящ за околната среда, директорът на Генерална дирекция околна среда Флорика Финкхойер, словашкия евродепутат Мартин Хойзик, който е член на Комисията по околна среда, както и редица учени и представители на неправителствени екоорганизации. В рамките на Зелената седмица ще бъдат обявени и тазгодишните носители на наградите по програмата LIFE. Тази година те се връчват за 30 път и ще отличат най-иновативните, вдъхновяващи и ефективни проекти в областта на опазването на природата, околната среда и действията в областта на климата. За първи път градините на фамилия Цекови отвориха врати с идеята да съберат учени и фермери, да бъдат споделени знания и добри практики в областта на биологичното земеделие. Цветан Цеков, доайен на биологичното производство у нас, вярва, че България може да се превърне в зелената градина на Европа. Чуйте още и вижте атмосфера от събитието. И ние имаме потенциала да бъдем зелената градина на Европа. Всъщност това е мисията на нашето събитие. Градините на семейство Цекови са уникални по своя характер, защото са разположени в един регион, който няма досек, няма друго производство и е много удобно за чисто производство, за производство на чиста храна. Цветан Цеков е един от емблематичните, да не кажа най-емблематичната фигура в овощарството в България. Като ние работим с живата природа. И по принцип много е грешна тази представа, когато се казва, че човек трябва да се бори с природата. Не, ние не можем да се борим с природата. Ние просто трябва да танцуваме с нея. И тогава успяваме. Минахме по един изключително труден път, за да стигнем до тук, да покажем, че всъщност човек, когато има огромно желание, когато има воля, когато притежава силата и когато не се страхува от всичко това, което може да те смаже и да те размаже, може да постигне, не знаейки по какъв път и не знаейки какво всъщност му предстои, може да постигне едни успехи, които да бъдат на световно ниво. Дълбоко съм убеден, че човек без история няма бъдеще. Въпреки че Европейският съюз е най-големият износител на аграрни продукти, той няма никакъв принос за изхранването на световното население. Това твърди в свой доклад природозащитната организация WWF и изтъква, че експортът от Съюза дори изостря неравномерното разпределение на хранителни стоки. Екоактивистите стигат до това заключение на базата на изчисленията за внесените и изнесените калории и белтъчини. Според резултатите от тази сметка, Европейският съюз изтегли от световния пазар 11% от калориите и 26% от протеините. Причината е, твърдят от WWF, че Европа внася суровини на ниски цени, но изнася преработени продукти с по-високо качество и съответно по-високи цени. Така се внася какао, но се експортира шоколад, внася се соя за фураж, а се изнасят месо и млечни продукти. Затова природозащитната организация
асоциация настоява за драстични промени към повече устойчивост в селското стопанство и при хранителните навици на жителите на Европейския съюз. Инструменти за постигане на този преход са зелената сделка и стратегията от фермата до трапезата, смятат от организацията ОТАМ, също са на мнение, че войната в Украина не бива да се превръща в аргумент за увеличаване на селскостопанското производство в Европа. Това ще доведе само до по-голямо унищожаване на природата не само в Съюза, но и в други краища на света. Вместо това европейците трябва да консумират по-малко животински продукти, като в резултат ще се намали зависимостта от внос на фуражи и ще се подобри екологичният отпечатък на селското стопанство. В тази връзка ВВФ настоява и за намаляване на поголовието в животновътството, тъй като в момента половината европейска зърнена реколта вместо на трапезата отива за фуражи. Европейският съюз е виновен и за изсичането на милиони хектари гори и за унищожаването на други екосистеми по света, твърдят екоактивистите. В резултат се засилват климатичните промени и загубата на биологично разнообразие, изостря се и социалното неравенство. По време на последния аграрен съвет, германският министър Джейми Оздемир предложи Европа да допуска изключения, ако в бъдеще бъде въведен определен задължителен сеитбооборот. На фона на войната в Украина от комисията идват предпазливи положителни сигнали, обяви Оздемир и аргументира, че в момента Русия води антизърнена война. За да помогнат на своите фермери, а и за да смекчат недостига на аграрни суровини, породен от войната, държавите в Европейския съюз се възползват от възможностите, дадени от комисията. Става въпрос най-вече за изключение от екологичните правила, които да позволят по-големи реколти. Във Франция стопаните получиха правото да обработят всички земи, оставени на угар, с изключение на площите, предвидени за производството на пчелен мед. Разрешена е сеитбата на зърно, протеинови култури, грах и бакла, както и на рапица или слънчоглед. Във Франция тези площи заемат около 1% от общата обработваема площ. Още в началото на март от Испанското земеделско министерство изтъкнаха, че фермерите не само трябва да използват угарите, но и други земи, които заради екологични причини иначе не бива да се обработват. Мадрид посъветва стопаните да сеят повече зърнени и маслодайни култури, а министърът поиска Европейският съюз да гарантира вноса на фуражи за животновътството. В Австрия също разрешиха да се ползват оставените на угар площи. Те са в размер на 9000 хектара и на тях ще се отглеждат пшеница, просо, царевица, захарно цвекло, слънчоглед и фуражни култури. Експерти смятат, че ефектът няма да е голям, тъй като на фона на общо 1 300 000 хектара тези 9 000 са твърде малко. Ирландия от своя страна въведе различни стимули за повече зърно. Фермерите могат да получат допълнителни субсидии, ако засеят площи, които миналата година не са били обработвани, а сумата е 400 евро на хектар. Същото важи и за отглеждането на протеинови и силажни култури, за да се намали зависимостта от импорти. Заместник-министърът на земеделието Стефан Бурджев и кметът на Пловдив Здравко Димитров наградиха състезателите на Световната купа по прескачане на препятствия Две звезди. Състезанието беше 3 дни на конна база край пловдивското село Царацово. Ангел Нягулов с кон Чакбол спечели Световната купа по прескачане на препятствия Две звезди. Нягулов мина чисто паркура за 87.56 секунди и спечели безапелационно над преварата. Втори завърши Ивайло Бонев с каунт Ебони, а третия румънецът Йоно Турсаче с Вени Види Вици. Ангел Нягулов зае и четвърта позиция в топ 5, но с кон Моцарт Ван Хайке. Петото място зае Антон Дацински с кон Бамби. Височината на препятствията беше 140-160 см. Това беше централната емисия новини. Продължавайте да изпращате на сайта на AgroTV видеа и снимки от стопанствата си, а също да подавате сигнали за нередности. В програмата ни следва прогнозата за времето, както и публицистика. Не ги пропускайте. Така се разделяме. Приятна вечер!